И здравейте хора, да ви кажа от вчера каква песен научих от Ангела. Вчера ми излезе, докато си гледам някакви шортове и там си гледах и ми излезе, нали седи и пей бай, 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 мръсното куче ме лай, бай, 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 мръсно куче трай. Не, Марли ще ме убие. Знаете какво ще правим? Ще играем Brawl Stars. Най-яката игра. Бай, бай, бай. Мръсното куче ме лай. Мръсно трай. Умри. Как го убих? Равеника. Браво, бе. Ако те беше убил Барли, не знам. Бай, бай, бай. Мръсното куче ме лай. Bye bye bye, mrъсно куче ме лай. Bye bye bye, куче мръсно трай. Ще дойде Леон. Браво. Едгарчо. Бай бай бай, мръсно куче ме лай. Пате не мога да спра да си я пея. Не, Едгар умира. Няма шанс. Нищо. Бай бай бай, мръсно куче ме лай. Бай бай, куче мръсно трай. Имаме Арчи. Защо се казва по-тъпно? Бай, бай, бай. Мръсното куче ме лай. Чукай. Че ме кричи това. Пате много съм добър. Бай, бай, бай. Мръсното куче ме лай. Чакай, бе. Не умирам. Ау! Как се шипнах? Ау! Ники и Сева. Brawl Stars Forever! Колете. Колт. Роша. Пътя как може да изберете лусък? Ой. Гледай каква циганка е. Той бот е някъде циганин. Или може би е. Не да трябва нечем. За какво да я обиждам. Пате тая роза направо роса. Направо ужасно. Кой друг е циганин? Освен Брок и Роса. Има ли некой циганин? Мейси. Бай, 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 мръсното куче ме лай. Бай, бай, мръсно куче трай. Вижте Мелоди колко е красива буквално. Дайте да видя едно нещо. Добре.
вместо мелоди има черни кащи. Долу се виждат кащите. Защо буквално става висока, огромна и става малка? Любимия ми скин на Спайк. Искам да играя маничко на той джинкър. Много тъпо. Мисля да екзитна или не. Няма просто. Аз не взимам джинкър. Ако загубим, не ми пука. Защото не ми дава купи нито минус. Браво. Път много е як Спайк. Аз искам да го избера. Не. Ако загубим, то няма да ми даде минус купи. Защото е тъпо. Бай. Мръсна тук, че ме лай. На гъс супер, какво му е якото, брат? Взимай ги, на мен не ми трябват. Бай. Мръсна тук, че ме лай. Опа. Направо ги къртим. Къртиш, всичките ги къртиш, всички да въртиш. Бай. Мръсното куче ме лай. Бай. Четрай. Имаш ли джамфове? Без тъп. What? Как ме оцели? Бай. Мръсното куче ме лай. Бай. Мръсно куче трай. Ай, взимай го, бе. Добре. Умирайте. Бай. Мръсното куче ме лай. Бай. Арфе. Поко, моко. Давай, Ангело. Ангело. Не. Не трябва да губим. Все пак се... Първите не ми тук дали ще загубим или... Не, просто искам да се постарая да спечелим. Няма шанс. Бай. Мръсно куче ме лай. На Спайк му се ходи дага. Yes! После ще играя с другия скин на огънения на Спайк. Чакай малко. Бай. Мръсното куче ме лай. Бай. Как умрях от тик за бога? Бай. Мръсното куче ме лай. Бай. Мръсно куче трай. Бай. Мръсното куче ме лай. Бай. Мръсно куче трай. Айде, батко. Защо са го кръстили? Перо. Бай. Мръсно куче ме лай. Чакай бе, Поко. Ще ме уби Поко. Умрях от Поко. Първо умря. Майко, колко си прост. Отначе. Ще играя стоя, защото неговите удари се завъртат. Бай. Мръсно куче ме лай. Брат, не мога да спра да си автоя тази песен. Бай. Мръсното куче ме лай. Бай. Защо Роса се казва 10, а не бот 10? Вижте как се завъртат. Не. Как не се завъртат? Махай се в Поко. Няма шанс да ме убие Поко.
Ооо, много съм точен. Тук може би умирам. Не умирам. Кой казва? Бай. Мръсна куче мелай. Оп! Колко оцелих. Бай. Мръсна куче мелай. Мръсна куче трай. Бай. Мръсна куче мелай. Ооо, май. Тара, брат. Много яка. Тара. Голд. Много си тъп. Чик. Бате, Тик е най-смъртълният герой в тази игра. Искате ли да ви покажа? Защо? Искам да играя с един от скиновете. Вере, махай също. Че на мен ще казваш. Вижте колко просто. От тая карта се махам. Няма шанс да играя пак. Мръсно куче мелай. Бай. Мръсно куче трай. Не да бях. Бате, няма ме каниш. Така не ти се махаш. Хайде. Добре. Вижте колко е просто. Първият път го убиват. Аре, брат, Тик е много слаб. Не мога да играя с Тико. Той е направен за друга игра. По-тъпа. И... Гоу с Тик. Гоу! Бай. Дайте сега се събират на място всичките и гледай. Бомбата ги гръмва. Умираш. Не умря. На 35 кръв. Раве, Джеси! Защо ботовете не могат да играят? Не остави ми топката! Подай топката. Бате, за какво я хвърляш там, бе, брат? Майко, брат, не може да оцелиш. Много яко. Пече. Тик не е направен за тая игра. Игра с някой скин на Рико. Бате, Рико е ламер! Рико е ламер! Има ли някой скин за 1000? Блинк не нямам. Само е това за 2000. Не. Бай, мръсна куче мелай, бай, мръсна куче мелай. Бай. Мръсното куче мелай. Бай. Куче мръсно трай. Бай. О, коко! Ботовете ме убиха. What the hell, bro? Ето. Той Рико е на първи още тази го нямам. Ей! Да.
Да, бе. Вали.